Проучване показва, че младите хора не биха работили за по-малко от 4300 лева на месец. Днес питаме вас, какво е минималното средно възнаграждение, което бихте приели, за да започнете нова работа? Каква е стартовата месечна заплата, на която би искала да започнеш работа? Може би около 1200 лева, 1400. Имала съм малък опит за работа, до сега съм работила на такава заплата. Предполагам, че е добра стартова заплата, за да може човек на моята възраст да се издържи. А за какво най-много харчиш пари? Ами предполагам за храна, ако трябва да съм честна. Защото към момента нито плащам наем, живея с родителите си, както ток и вода, така че за храна. По принцип 1500 лева, мисля, че е нормално в днешно време, да. А за какво най-много харчиш пари? И предполагам за храна, най-често излизане с приятели. Здравей! На каква стартова заплата би започнала работа? Ами, честно казано, в България не бих работила. Тук съм само за лятото. За стартова заплата 2000 евро. Ако е както в другите държави, тъй като току-що пазарувах, доста по-скъпо е, отколкото аз живея в Испания, доста по-скъпо е от Испания. А реално занимавам се с музика, имам колеги, учители по музика, като за моята специалност, взимат към 2000 лева, което са 1000 евро. Значи ние сме държава с еврови цени, а български заплати. Съответно, в момента този пазар ми струва 50 евро. Ако взимам 1000 евро, значи ще имам пари за 10 дена, не за един месец. Смисъл... А за какво най-често харчите пари? Основно за лекарства, козметика, неща от първа необходимост и общо заето дрехи, нали, не луксозен живот, неща, които са свързани с нормалния начин на живот на човек, но определено изчислявам, вече четвърта година живея в чужбина, че ако работя тук и взимам 1000 евро, те ми стигат точно за 10 дни, защото наистина цените ни са еврови тук в България, а заплатите български, за съжаление. 8 часов работено. 1200 лева. На каква стартова заплата би започнала работа? Стартова 1000, може би. А за какво най-много харчиш пари? За фризьорство, коза. Ами, примерно, доколкото знам минималната, малко повече, предполагам към 1000-1500, тъй като аз вен съм студентка, може би заради това, но иначе нямам идея за бъдеще какво бих искала като заплата. А за какво най-много харчиш пари? Най-много, значи в момента целя да харча за образованието си, но принципно, ако изключим това, харча или за храна, или за дрехи, ако се призная. 1700. А за какво най-често харчиш пари? За лични средства, потреби, може би тренировки, малко по магазини и такива по-ежедневни неща. 2000 лева, може би. А за какво най-често харчиш пари? За дрехи, обувки и за вкъщи.